Прекрасно и огромно удоволствие да, бъдем събрани тук в този прекрасен народен театър за старта на българското председателство. Всички сме го очаквали. Сигурен съм, че всички българи тук са си сверявали часовниците и са чакали, отброявали часовете и минутите към настоящата сесия. Нови либерал? Да. Так, точно. Вот молодец. Тази вечер пред прекрасното прекрасния театър и пред 500 милиона извън него следва да заявим, че България води Европа от тази вечер и през идните 6 месеца и по-нататък. България е страна, към която изпитвам особена слабост. Много обичам шопската ви салата, луканката ви. Вашето председателство съвпада с ключов момент, ред почини инициативи с вход за определене на бъдещето на нашия съюз. Не бих могъл да си представя по-добра личност от добрия ми приятел Бойко, която да поеме лидерството за идните 6 месеца и по-нататък. Той е човек, който обладава сила, вашата дума българска. Може да разчитате пък и на нас, като парламент, комисия и т.н. да помагаме на вашите усилия. Вашето място е в Европа. Вашето място е също така... Вашето място е в еврото. И ние сътрудничим с вас по този въпрос. Комисията е на страната на България и ще остане на страната на България. Съединението прави силата. Желая ви късмет. Желая ви всичко най-хубаво. Тук като джунгла е някаква джунгла. И аз винаги съм се гордял, че аз съм този, който подписа в Люксембург присъединяването на България към Европейския съюз. Договорът за присъединяването на България. Аз обичам тази страна, харесвам не само премиера, но и страната. И някои кулинарни специалитети също така. Като шопска, луканка. И двете ми харесват и се надявам, че по време на обяда ще мога да им се наслада. Трябва сериозно да се обърне внимание на поредната заплаха за всички демократични режими по света.